отново в канала на SVG Studios. Днес ще ви покажа как да създадете ефект с прозрачен изрязан текст с помощта на GIMP. И преди да сме започнали, можете да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато има ново видео. Ще започна като отворя снимката, която искам да използвам. И може да получите съобщение с въпрос дали искате да я конвертирате към вградения в GIMP sRGB профил. Просто натискате конвертиране и всичко ще бъде наред. Изтеглих тази снимка от уебсайт за безплатни снимки и ще включа връзка към снимката в описанието на видеото. Но нека започнем като дойдем тук и вземем текстовия инструмент от кутията с инструменти. Можете да промените шрифта си, като го въведете ръчно тук, за да го потърсите. Или щракнете върху иконата и превъртете. Ще използвам този шрифт тук, а цветът да оставим както е в момента бял. Сега искам да раздалеча надписите си, така че ще променя разстоянието между буквите. И сега ще дойдем тук, ще щракнем върху композицията и с включен Caps Lock ще напишем Ню Йорк. Следващото, което ще направя, е да намаля размера на текстовия слой до действителния размер на текста. Това ще улесни центрирането му. Отивам на Layer Crop to Content, което изрязва слоя до очертанията на съдържанието му. Заедно с това GIMP трансформира слоя и той вече не е текстов. Ако трябва да го редактирате отново, може с текстовия инструмент да кликнете върху текста, което ще върне и текстовото поле. След това ще добавя вертикален централен водач към проекта, като отида на Image, Guides, New Guide by Percent. Ще променим посоката на вертикална, ще зададем процента на 50 и ще щракнем OK. Сега ще взема инструмента за преместване Move Tool от кутията с инструменти. И сега, тъй като намалихме размера на слоя, за да стане колкото текста, ще видите малко кръстче по средата, което можем да прилепим към центъра и това гарантира, че това е идеално центрирано. Позиционираме текста където искаме и пускаме мишката. Следващото, което ще добавим, е поле около текста. Така че като начало нека дойдем тук и да създадем нов слой в нашия панел с слоеве. Аз ще го наименувам текстово поле. Ще го запълня с прозрачност и ще щракна OK. След това ще преместя текстовото поле под слоя с текста, който създадохме. След това взимаме инструмента за очертаване на правоъгълник и проверявам дали функцията за обредни ъгли е изключена. Можете да оставите Anti-Aliasing включено, но Feather Edges и Fixed също трябва да са изключени. И сега това, което ще направим, е да очертаем правоъгълник около нашия текст, така че горе-долу да има еднакви разстояния от всички страни. Сега това, което ще направя, е да запълня правоъгълника с черен цвят. Така че ще щракна и ще плъзна черния цвят върху правоъгълника и ще го пусна. Натискам Ctrl-Shift-A, за да деселектирам, или както знаете, можем да го направим и с Select None. Сега с текстово поле
правим същото, което направихме и с нашия текст. Изрязваме го до очертанията на това, което е в слоя, като отидем на Layer Crop to Content. Сега можем да подравним нашия текст. Избираме инструмента за подравняване или натискаме клавиша Q на клавиатурата. Щракнете върху правоъгълника, за да го изберете. Ще разберете, че е избран по тези малки квадратчета във ъгъла. След това натиснете Shift и щракнете върху текста, за да изберете и текста. Отново имаме малки квадратчета в ъгъла. Ще отидем до опциите на инструмента и за подравняване ще зададем Relative to First Item. Ще щракнем върху центриране хоризонтално и центриране вертикално. Сега всичко е хубаво и подравнено. Това, което ще направя, е да премина към слоя с текста и да щракна с Alt върху него, което създава тази селекция. И ако това не работи, щракнете върху текста и отидете на Layer, Transparency, Alpha to Selection. Това ще направи същото. След това щракнете отново върху слоя с текстовото поле. После идваме тук и щракваме върху иконата на маската на слоя. Избираме Selection и също така отмятаме Invert Mask. Кликаме Add и сега имаме маска на слоя. Но нашия оригинален текстов слой го блокира, така че ако скриете горния текстов слой, ще видите, че получаваме изрязания текст в това поле. И отново натискаме Ctrl плюс Shift плюс A, за да деселектирам всичко. И последното нещо, което можем да направим, от маската на слоя да се преместим върху действителния слой тук, където е полето, и след това да намалим прозрачността доколкото искаме. Аз ще намаля съвсем малко. И нашия изрязан текст е готов. Това е всичко за този урок. Надявам се, че ви е харесал. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката за известия, за да не пропускате следващи видеа. Благодаря за гледането и ще се видим следващия път.